Това тук е Оги, експерт от 30 години в продажбите на техника. Попитахме го за най-трудния момент в кариерата му и не очаквахме този отговор. Кой беше най-трудният момент в кариерата ти? Какво стана? Защо толкова емоционално реагира? Може би отварянето на сегашния магазин, който е най-голям в веригата. Започнах от малък магазин на времето, 80 квадрата, две перални една върху друга, изложени от две микроволнови една на друга. Когато отваряхме магазина, се беше родил сина ми. Аз работех всеки ден и една неделя той ми каза: "Чао, тати, пак да дойдеш." Това е колко си отдаден на работата. Мисля, че това, което показвам като емоция, си е струвало. Тук сме си като едно голямо семейство. Клиентите са ни буквално като роднини. Правим винаги правилната консултация, т.е. да изберем правилните уреди. Все пак хората не са си намерили парите на улицата и всеки един лев е ценен. Аз се намирам на булевард Европа, 148. Това е най-големия обект на веригата Техномикс. На тяхно разположение сме на клиентите. Винаги ще сме в полза на тях.